Има ли прическа, която може да се носи по един, два, а защо не и 3 начина? Различна през деня, различна вечерта. Ако можете да правите най-обикновена плитка, значи ще се справите и тук. Ако резултата ви харесва, вижте как да се разкрасите в следващите няколко минути. Срешете и направете път на косата си от любимата за вас страна и създайте леко бем. Отделете участъка от края на пътя, продължавайки зад ухото до задната част на косата. Започнете плитка. Преметнете всеки кичур поведнъж и продължете плитката, като добавяте по един тънък кичур само от горната страна, а от долната на плитката само премятайте, без да добавяте още коса. Довършете така до край. Отгоре добавяш, отдолу премяташ, отгоре добавяш, отдолу премяташ. Много е просто. Фиксираме с ластиче и вече имаме първата визия. Продължаваме към втората. За целта повторете същото от другата страна. Това е втората ни визия, с която може да сме през деня. А ако вечерта искате да промените косите си, да откриете лицето или да сте с по-официална прическа, съберете двете плитки отзад. Фиксирайте с фиба и завържете с едно ластиче. Фиксирайте както ви харесва и се насладете на погледите, които ще събирате с тази нежна, различна и принцеска прическа.